Голямата задача – приключването на Акропола на Перперикон – вече е почти изпълнена и до края на сезона ще бъде напълно завършена. Това съобщи на пресконференция ръководителят на разкопките на Скалния град, професор Николай Овчаров. Той добави, че вече 17 години се проучва Акропола на Перперикон. Археолозите са разкрили и северната, пета порта на града, която е от римския период. Път влязохме в южния квартал на Перперикон, където разкриваме една огромна цистерна за вода, огромна, наистина огромна, 4 метра дълбочина, която е била с оформени фасади. Тя е била, се е намирала на прохода, откъдето се е влизало, римският път е влизал в града. Фасадите са били с релефи, с релефни плочи. Имало и чешма, което изтичало от нея, т.е. там от една страна се е съхранявала вода, питейна вода, от друга страна имало и чешма, която е обслужвала именно този тържествен ход към влизането на в града, може и дори фонтан да е имало, няма как да го кажем на това, което в момента е запазено. Това е едно голямо откритие, нещо невероятно монументално. Също така попадаме на монументални сгради непосредствено до цистерната, които обаче още разкриваме и не мога да кажа дали тяхното предназначение. Може би ще има една голяма ранна християнска църква, но това е още като една хипотеза. От находките през този сезон Николай Овчаров показа чифт женски бронзови наушници от погребение, както и пръстен от римската епоха от 3 век и тука от конска амуниция. Разкриваме един некропол, пак в южния квартал, от който съм донесъл и тези няколко находки в случая. Става дума, също се са от различни периоди, да, преди всичко два много красиви наушника, женски наушници, от едно разпиляно погребение, т.е. скелета не го намерихме, явно, че още в древността е било отваряно. Наушниците, с какво се отличават от обиците, че обицата е на ухото, докато наушниците стоят върху, те са много по-тежки и стоят върху специален скрит подплат, дървен обръч, на който се закачват на главата. Това са части от дамските украшения, 13 век, от 13 век са тези два наушника, бронзови, обаче от много качествен бронз с сребро, очевидно много в него. Сега, между другото, предстои тяхното изследване и оттам се е получил един цвят, който е почти син, макар да е бронз това нещо, почти в синьо, нали всичко това се вижда. Другото, което показваме, е един пръстен от римската епоха, от 3 век, ето го това, и една тукак от конска амуниция от 4-5 век, т.е. от всички периоди горе-долу, които така античният и средновековен, по-скоро, които имаме на Перперикон. Успоредно с Перперикон тече археологическия сезон и в Мисионис, античен и средновековен град край Търговище. Професор Овчаров коментира, че са успяли да докажат, че преди да се създаде крепостта на хълма, е имало античен римски град. Става дума за малък храм, от който са запазени само основите, а в него е открита статуетка на птица върху дълго около 20 см острие. Острието е било забождано, а птицата е символизирала римските богове, уточни археологът. За Национална телевизия България 24, Гергана Якимова.